Ами, добре дошли в поредния епизод. Днешен епизод, казах ви, мега добър ще. При нас на гости са Мартин и Дани. Мартин от М6 Team и Дани от М6 Team. Треньор и състезател, нали така? Да. Точно така. Сега да кажем хората, ние с тебе се познаваме много давно. От ни 17-18 години, когато съм бил... Толкова го сметнахме, около 17 години. Да. Я се представи ти с една, две-три думи. С една, две-три думи е сложно, почти невъзможно, но състезател много дълги години, след това започнах едновременно и да се опитвам нещо като треньорска дейност, след това премина само в треньорската дейност. Впоследствие реших един клуб да си направя и така нещата се преобърнаха и в момента вървим здраво нагоре. И в момента предаваш твоето ноу-хау от дълги години опит на младежи. Да, опитвам се каквото мога да помагам и смея да твърда, че ми се отдава работата с малки деца. Не тренираш големи утвърдени вече професионалисти? А... Доста е трудно. Не мога даже да кажа, не съм сигурен дали не бих отказал помощ, ако се наложи, но се съмнявам, че мога да съм толкова полезен, отколкото на малките деца. Нали? Малки така ми деца, се струва. Тук трябва да отбележим, че тренираш от много малки деца. От колко е най-малкото дете, което... Миналата година тези, които започнаха в момента са в шампионата, са на по 6. Преди още да навършат 5 годишни, започнаха да карат две дечица, след това станаха 3, 4 и изведнъж Дани, който преди няколко години стартира, вече им е голям батко. Да, аз си го спомням, той беше такъв. Да, преди няколко години, сега е много голям вече. Здрасти, Дани! Здрасти. На колко години си? На 14 години съм. Сериозно, аз мисля, че на повече. Сега в кой, клас се състезаваш? В MX2, MX2 Junior. И с по-големите батковци. Това колко кубика мотори са? 125 и 250. Те са на един клас. 250 четиритактови, да. MX2 клас. Аха, MX2, да, двутактови 125 и четиритактови 250. Да. Те горе-долу са едни и същи като... Да, може да се каже, че са един клас мотори, макар че съвсем нормално е 250-то да е една идея по-бърз мотор, по-добър мотор за състезание, но мисля, че е прекалено рано да се качва на 250. Но това нещо се състезава в един клас, тия двата мотора. Да. В Европа, понеже има доста хора, участници, си има отделен клас 125. В България има отделен клас 125 джуниор до 18 години, но карат заедно с MX2, дори на последните стени с MX1 общо каране, с отделно класиране. За съжаление сме малко хора. Така, да, че... както се случва тук SBK и... Да, както и 125 и 300. Да, и страдаме доста, когато... Трябва да кара с 450 кубикови мотори, които стартират по-напред, след това трябва да се бориш с тях и е цяло приключение, нали, като цяло, но се справяме. Добре, значи двутактовото или четиритактовото, аз така да задам въпроса? Това е сложен въпрос. Е, от страната на механика или страната на пилота? Не, отговорите. Ако е от страната на пилота, спомням си, като започнахме в България 2002-2001 година, и излизахме на някакви стезания в чужбина, имаше 4 тактови мотори и казвах абсурд, това никога няма да го карам. То стана, че след една година навлезоха сериозно 4 тактовите мотори. И аз мисля, че бях един от първите. Само Радослав Балинов май преди това караше една Ямаха 4 такто и след него аз и така нататък. Така че 4 тактовия мотор е по-приятен за каране, да кажем по-приятен, малко по-лесен може би. Но трябва да се минеш през двутактовите мотори, няма как. Викаш добре да си върви по школата. Да, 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 да. Просто начина на каране, стила на каране, работата със скорости постоянно помага страшно много, така че е задължително. Това ще е интересно на нашите зрители да го обясним в детайли, да. Както и примерно карбуратор или инжекцион. Но преди това... Да, трябва да остана така по-напред в подкаста, докато да развиеме тези теми и още куп други теми за поддръжката на мотокроса и така нататък. Но преди това трябва да кажем за нашите партньори, спонсори на канала. Те са Бардал. Ти тук си извадил някакво масло. Да, те между другото 5-40. Имат и офроуд серия. Така ли, а? Можеш да видиш. Скажи, аз ще покажа сайта през това време. Имат специализирани масла, 4 тактови, които са за офроуд. Чакай се, това е Линсън Мото. Мотоциклети. Масла. 4 тактови за офроуд. Да. Ето тук пише офроуд. Тактови за офроуд. Това е двутактов за офроуд. Имат и 4 тактови. Просто ето това, примерно. Ето тук имаш офроуд. Да. Има си 1040. 1040 за офроуд специализирано, което е направено за по-различни натоварвания и така нататък.
Да, намалява триенето, има добавка Power Pulse плюс фюлерин. От твоя любим фюлерин. Да. И другите партньори, без които не можем, са Linson Moto. Знаете, тук може да ползвате промокод CHT10 за 10% отстъпка. Има мотокрос ендуро екипировка и то доста. Каски, джерсита, всякакви части за мотори. Сега и... се замисля, наистина имат много, много неща. И тук са ни пратили някакви неща. Това, което имаме тук е почистващ препарат за мотори на Маков. Аз си купих една тениска на Маков, много яка. И шапката ми на от Linson Moto. Много ми хареса. Аз съм любител на шапки. Това е за вас, един подарък. Благодаря. По-скоро за Дани да си чисти това. То по-скоро ще дойде при мен, така че да. Той е за Дани, но също ще го използвам. Ти ще друг чисти. Да. Не, напоследък и той се почва да се справя добре. Виждам на тениските ви Linson Moto, те са едни от партньорите, които ви подкрепят. Да, те са едни от най-големите, които ни подкрепят и сме много благодарни за това, което правят за нас. Че си почитания Linson Moto. Да, че подкрепяте младеща на BG Sport. Това си е важно. Добре, че го правят. Така, откъде да започваш? За Бърдала няма да зачекваме, имате конкурентна фирма. Да, не мога да... Да, не ползвам Бърдала. Ползвали ли сте обаче, да попитам? Единственото, което ползвам в момента е Octane Booster за намаляване на детонациите. Да, и това BSF-чето, което е металната кутийка. Точно така да. Да, и ние използваме. За какво правим? Ами стабилизира горивото, изгарянето, като протектор го използваме за нитро. А нещо за ток има ли? Защото аз последно време на ток карам. И ток, освен маслото на електромотора, да го свърши. Няма масло. Няма ли охлаждане? Не. Това ще е интересно. Има вода, само БМВ-то има охлаждане. Сигурно това да не изагрява. Това в следващия епизод ще говорим за да, би ми било интересно и на мен, нали? Но може би ще стане същото като с 4-тактовите мотори след години. Най-вероятно, да. Да, електрическите просто ще навлязат най-вероятно. Да, най-вероятно така ще стане. То има между другото крошчета. Има. Един мой съсед си купи КТМ-че електрическо и каза, че даже мога да му регулира степените. Мога да става като 50 кубика, 75. Да, в нашия шампионат има няколко такива моторчета електрически, които се равняват на 50 кубика, може би. Не съм сигурен, че са еднакви. Карат в шампионата? Карат в шампионата. Относно пак са малко деца. Да. Това е така. Разрешено е, но не съм сигурен доколко след това, като преминеш на по-големия мотор, имаш усещането към подаването. Да ти вибрира нещо между краката, да ти грее. Да сменяш скорости, да правиш такива неща. Да, обаче от гледна точка на потребител е много яко човек. Взимаш си го в багажника, няма да ти тече бензин, масла. Няма двутактов мотор, който да не тече масло от него. От генерацията, от лещи. Купуваш си генератор, зареждаш си го, караш половин час, зареждаш час и половина. Ами не изкарва доста, между другото. Ами нямам такива наблюдения над кросовите мотори. Вие сигурно ги карате на цялата гаса. Децата, които карат в 50 кубика, това е сериозен проблем в 50 кубика в класа в България, защото дори един приятел от племен Емо непрекъснато тича с генератора и на старта в зоната за изчакване продължава да зарежда, защото моторчето може да не му остане време да се зареди. За сега поне... Това да, обаче е реално за начало за едно дете е много лесно от гледна точка на родителите. Защото си го фърляш в багажника, излизаш зареден, караш, няма да му го палиш, няма да го гасне. Е, мога караш в парка, мога караш на всяка. Абсолютно. Защото ни шуми, ни... Нали така, първо не си цапаш колата, не ти трябва бус или платформа. Фърляш го в багажника, някакво да се разлее и да мериш от него. Да, няма как да му изгасне и да трябва ходиш да му го палиш. Не, това ще си говорим в друг подкаст за електрическите мотори. Да, започнем от тебе. Кога, мисля, как стана при тебе? При мен е много сложно, защото... Състезанията като цяло. Кога влезе дядо ми, е бил състезател, баща ми, чичо ми, след това аз и братовчет ми. Така се случиха нещата и... Много малък. Да, първото ми състезание е било, когато съм бил на ненавършени 7, ако не се лъжа. След това продължих малко повече от 30 години, реално. Звучи смешно, но е така.
И продължавам. Реално това, че не карам в момента, не означава, че не съм по трасетата постоянно. Не изпитвам желание да карам. Последно, извинявай, че се прекъсвам, се състезаваш в възрастните. Класа за възрастните. Да, благодаря ти. Да. Много добре звучи. Да. Класа за възрастните. Еми, не знам как се бъде синия, си, беше точно, не, благодаря още веднъж. Все още не съм достигнал до този клас по принцип. Нали? Но, да, в последните години карах в любителския клас. Така, за забавление. Харесваше ми да се състезавам и да съм върху мотора. В момента имам други забавления. Това са последните пъти, когато съм идвал да те гледам. Точно така. Да. Може би на Ридо. Не си спомням дали последния път не беше, когато снимахме на Перник. Не, на Перник теста на новото 450. Тогава беше нов модел, сега. Да. 19-та година, може би не си спомням. Нещо такова. Това по-що го намерим в едно видео. Ще покажем. А за Дани, ти от кога... Колко години? От как, вече 6 години. Еми, баща ми прикараше АТВ и ми взема мотор, че да се возим по гората. И отидехме при Марти само да ме научи да карам правилно. Значи, обаче... цялостната идея, извинявай, беше както повечето родители, да го науча да кара мотор правилно, за да могат двамата да си карат, да си карат заедно по гората. И след около година вече знаехме, че заедно каране по гората няма да има, защото нали, започна сериозно по стезанията, резултатите започнаха да идват. И така казва се, че има талант, който ти видя. Да, така се оказа. И подхвана да развиваш. Това беше преди още М6 отбор. Да, това беше преди М6. Това беше 2017 година. 2017 година започна. Първата година просто беше... да види какво е по стезанията. Пуснах го на няколко стезания, просто за да добия някаква представа, да видим дали ще му хареса, дали ще иска като цяло. Нали? И от следващия сезон, изведнъж първото ни стезание, без да очакваме, се качи на подиума. И вече знаехме, че така ще се случат нещата. За него е приключено. Да, да, приключено е общото каране по гората, нали, с баща му. Сега не караш ли в гората? Не. Само даже... тренировки? Никога не съм се возил по гората, но не ми е толкова забавно. Така и като бием. Почва на пистата. Да. Това е много яка асоциация. Като дефилето и пистата, да караш по гората и на трасето. Да. Има ли такова нещо? Като почва да карат на трасето, да спират да карат в гората? Не знам, честно казано. Познавам така доста приятели ендуро, които карат и не искат и да чуят за мотокрос. Да, аз също съм усещал такова разделение. Едните казват, не, аз си карам в гората, другите карат, аз си карам на писта. То пак зависи какво означава да караш в гората, защото сега ако караш, както Теодор кара някакво хард ендуро, това за мен си е, честно казано, супер трудно, сложно, доста, чупи мотор е съвсем различно нещо като цяло. Да, може би ако излезеш да се повозиш някъде, макар че... Какво пък интересно ще има да се повозиш малко да пезда, скачаш и да гледаш. Да, ти може да се разходиш да разгледаш. Не знам, да. Нали, не казвам, че е лошо, просто не го разбирам от така гледна точка, не ми е било никога интересно. Може би така съм му предал и на него, нали? То, да. Знаеш какъвто събереш, такъв ставаш, това е ясно. Добре, М6 отбора, как се роди идеята, откъде тръгна, сега в момента колко състезателя са... Колко деца сега, ние имаме лицензирани повече от 10 състезатели, но основните ни деца са 8, които карат в шампионата, които носят точки за класирането в републиканския шампионат. Иначе идеята дойде момент, в който реших, че не искам да развивам повече чужди отбори. През годините минах през много отбори, в които неизменно, в който е отбор да съм бил под каквато и да е форма, е ставал републикански шампион отборно. И реших, че дойде момент, търся спонсори, обикалям. Всеки ти казва, нали, собственика на отбора, това не се прави така, нали, защо така е направено. И дойде един момент, в който ми дойде до тука. И вечерта, може би преди нова година, не точно след нова година, звъннах на баща му и му казах, Митко, какво мислиш да си направи един отбор? И той, щом си решил, окей, подкрепим. Звъннах в Ямаха, България. Веднага казаха, че стават зад мен на 100% и тук така, трябва да кажем, че ти си имаш тясна връзка с Ямаха от дълги години. От много години, да. Да. Повече от 20 години работиме заедно, да. И подкрепихаме, което се получи страхотно. Браво, много добре. Да, много яко. Така че те ми казаха, където и да отидеш, каквото и да прецениш, ние сме с теб. За мен беше достатъчно.
Браво на Гари. Не, да, благодаря. Ева на Емаха и на Гари. Да. Аз също съм си Емаха джи от дете. Да, о, радвам се. Тук сме. Да, ама са по единичките, така от първата година. Даже днес имах възможността да се запозная с собственика на Ямаха за България, Румъния, да, т.е. за целия холдинг. Mm-hmm. И останах с добро впечатление от това, че каза, че ни следи и знае какво правиме. Което... Супер, което е супер. Се важно, да. Да, вие добре се развивате и в социалните мрежи. Като казах социални мрежи, тук да покажа, това е вашия Instagram. Six Racing Yamaha Team. Отидете ги последвайте, ако не сте, ако не ги следвате, тук качвате постоянно. Какво се случва? Мисля, че това е един от начините да... Да. Да се популяризира, да се виждат повече неща, които правим. Вече така е... Обирате. Не мога да кажа модерно, но, но явно това е правилният начин в момента. Еми и да, това трябва да се прави. И освен, нали, снимки, ако видя, ама там аз ще помогна. Да, ще се радвам. Ще се разберем. Защото не остава време да тренираме, да снимам, сложно е винаги. Да. Трябва да си развитие. Имате уебсайт? Да, напоследък мисля, че не сме го обновявали поради същата причина, че мисля, че Фейсбук и... Чак сега, това си ти тук, нали? Не, това съм аз. Да. На първо място. Да. Това в кое състезание? Това е точно преди една година във Франция на Европейския шампионат Yamaha Cup, където Дани си го спечелил. Да. Това да не е за това, където правихме едно видео, за да отиде в Yamaha Cup. Само, че тогава беше преди, ако беше, ако е 19-та година, преди да заминем за Холандия за първото ни участие. Да, 19-та. Да. Това е второто участие. Това ни е третото участие. Тоест, 19-та той се класира 20-ти, 20-та нямаше заради COVID, 21-та в Италия се класира втори в 65 и миналата година спечели в 85. Браво, това си е страхотен прогрес. Следващата седмица, ако всичко е наред, да минаваме пак за Франция, за също състезание, ще участва 125-та. Еми, пожелаваме ти успех и дано да имаме хуи новини, да споделим така подкаста с тези хуите новини. И след това. Аз тук сега като... Той минавам, прескачам от тема в тема, ама ето едно видео има. And I came from Bulgaria. I'm riding for M6 Yamaha Racing Team. Само видим, това е било 2019-та. Дебел газ. Да. Аз карах на тази писта, правих един влог и тук се вижда как, колко се бях насрал. Той лети, това е при 4 години. Това видео. Супер! Това видео правихме преди време с вас. Да, това беше за направим... първото ни участие там. Трябва съм първо да направим много видео. Аз съм се по-обрегнал. Надявам се, да, да се... Ще дойда да поснимам. Да се ви прогрес. Да направим такива някакви хубави видео. Само точно, как... Дани. Ако започнем само от мястото, в момента е променено 95%. Всичките... Не мога да го обясня, трябва да се види. Да. Просто разликата е огромна. Всичко променихме отдолу, направихме ново трасе. Ма, вие го променихте, защото направихте състезания. Петия кръг. Ние миналата година организирахме Купа България за първи път, за да видим дали ще има интерес в Перник. Имаше страшно много публика. Сега променихме още повече неща, предвидихме повече. Нали, нормално е, човек се учи с всяко изминало състезание, всяка изминала година. Мисля, че се получи страхотно състезание. И повечето отзиви, сега неудобно ми е да кажа, всичките отзиви, с които съм говорил, хора, които съм говорил, казаха, че са супер доволни от това, което сме направили и нас това ни радва страшно много. Страхотно. Така е, човекът се старае и дава всичко от себе си и го прави с желание. До година ще оправите ли пак? Ами имаме пълната подкрепа на община Перник, даже се целим към Балкански шампионат. Ехе. Което е страхотно. Перник, да, е супер. Да. Супер е, работата е в повече, за 3 или 4 човека, просто е убийствено повече от месец. Така е, смъщава, ще трябва да дойдат и нови хора да се включват, да помагат. Да, но не го приемат по такъв начин. Всеки си мисли, че го правиш, за да изкараш пари.
Mm-hmm. Което всъщност не е така. Да, даже ти може да кажеш. Се връщаш назад. Като прави драга, какво се случва. Да. Тук виждам, че в сайта 2013 бил национален шампионат. BMU е европейски шампионат. 2015 национален шампионат. 2018 национален шампионат. 2019 национален шампион. Това са 1, 2, 3, 4, 5 пъти. А да, то преди това има и други в по-малките класове, ама не съм... Мисля, просто да го показвам тук, да видят хората какъв човек седи до нас. Не, просто мод-просъдател ми национален шампионат 4 пъти. Национален шампион. А, не, те са доста повече. Поне 10-ти отгоре са. Не мисля, че е чак толкова важно това. Да. А, в момента е Николай Павлов. Тук гледаме превеждане. Mm-hmm. Това момче се тезава. Да, да. Даже е спечели вчера втория мач в Севлия. Кара наистина страхотно. Дани, който е при нас. Mm-hmm. Само, че в момента кара вече 125. Нали, в MX2. И Цветан Бузин. И той кара MX2 вече, да, джуниор. И още е, нали, доста хора, които ги няма тук в сайта в момента. Да, да, както казах, не сме го обновили, не мисля, че честно казано с Фейсбук и с Инстаграм някой ще влезне в сайта. Да. Така ми се струва, може и да не съм прав, не мога да кажа точно. Ми, да, през Инстаграма, ако си действа, там е супер. И тук сега да покажем малко снимки от... Това е Кайлин, тя е от Южна Африка, премести в България миналата година. И тренира от няколко месеца сериозно с нас. На последните две състезания се класира на 6-то място. Това е Николай. Добре, при децата няма ли страх? Защото гледам как летат. Смисъл, аз карах на тази писта, нали, не е това, което в момента прилича, но аз се насирах. Смисъл, дори на скока. Не говорим тук да скачам даже. Децата ти вярват и ти ако кажеш? Ги опазиш от контузии, доколкото е възможно, и от... такива по-рискови неща, не се страхува толкова, докато не се случи по-тежка контузия. И въпреки тези контузии се преодоляват. Децата бързо го забравят това нещо. Имало е доста хора. Да, може би щеше да има повече, ако времето беше малко облачно, в София е валяло точно при състезанието и не знам колко хора са се отказали. Ние тук в подкаст споделихме, че ще има състезания. Аз за жалост не бях в София, иначе я дойда. Да, чакахме те с нетърпение, но ти ми каза, че ще... Да. За жалост ще така пропускам някакви интересни събития. А между другото, сега си говорих преди 2-3 дни с Петър Петров. Това момче, което живее в Белгия и кара световния шампионат. Иска да организира благотворително състезание. Може би ще се опитам да помогна и да го организираме заедно. Но това е така, ако е възможно, Перник е идеална локация, защото е близо до София. Да. И не сме говорили на дълго и на широко, надявам се да се случи. И ако има такова нещо, ще кажеш, ще подпомогна и аз каквото мога. Да, те първа има да... Ние се чуваме често с него, но просто ми го подхвърли и може би е добра идея това нещо. Ми добре. Това, което правите, е супер готино, защото развивате млади таланти. Ти се насочили предимно към млади момчет, които те първа да навлизат в това нещо. Опитваме се да помагаме. Линсън Мото ни помага, Ямаха ни помагат. Сега конкурентната фирма, разбира се, по това и разбира се. Помагат ни много. А, и помага. Община Перник ни помагат. Последните няколко години работиме добре с тях. Всяка година нещата се подобряват. Защото това си много добре за тях. Ами, надявам се, ние най-малкото като дойдат от цяла България, колкото и да е, така да се каже, пълниш хотелите в града, което пак е нещо. И вечер, и ресторантите. Каквото и да било, нали, ако пък мащаба стане по-сериозен балкански шампионат, сега за други съм далече от мисълта, защото... Ето, локацията е много хубава, защото е на буквално 15 минути от София, точно, 20 минути от София, на 10 минути от Перник, няма и толкова. Да, ние сме реално точно... Да. Точно по средата, да. Та локацията е страхотна. Мястото ни е хубаво. Място на кое? Частна собственост е, имаме разрешение да се разполагаме както намериме за добре. Разбира се, идеята е да се почиства, да се поддържа в добро състояние, което е важно, пък и ние това го правим. Даже се опитваме да опазиме от хората, които и тях не ги разбирам. Тоест, не съм сигурен, но
ние сме направили трасе и седмица при стезанието някой отива и си изсипва на средата на трасето буклук, един камион. И да, ние започваме да... Ми, да, просто се случва, за съжаление. Смети ще го ползват. Да. И трябва да се измисли начин, в който да го заградим или нещо такова. А, но... Това място, тъкто е частното, може да го заградите? Можем да го заградим момента... за наша сметка, обаче и за сега не можем да, да си го позволим. В момента общо достъпно, всеки може да ходи там да тренира, да кара и така нататък. Точно така. Да, има наш бив гост, доста често го посещава май това място. Последно време. Жужо. А, да, идва да тренира често, доколкото знам. Не съм го засичал лично аз на трасето, но... Виждам, че идва да кара, да. Чакай сега, да покажем твоя инстаграм. Пропуснах много. И за теб да се абонират, макар че ти имаш повече последователи от теб, че си. А, нормално е. Да, да. Еми, в последно време аз опитвам да качвам колкото... Добре, добре. Снимки, сторите. Добре. Ма няма нищо общо. Добре, ти колко пъти си чупил нещо, от както почна да караш? И какво си чупил? Два пъти съм щупил ръката, един път съм вадил рамото, даже много повече пъти рамото съм си вадил. Наскоро, точно преди световния шампион, си щупих крака и пропуснах най-важните сезони тази година. И може би и това. Аз да задам ли въпрос? Да. Гасил ли си ток? Не. Не го е, но, но може би с рамото беше най-неприятната контузия. С вадането? Да, защото това е доста това е лоша контузия като цяло, по-лоша е счупване. Така ли? Защото ако се случи няколко пъти и след това трябва операция, почивка поне половин година. Да, и миналата година по време на Европейската купа на нациите в Испания, последната обиколка рамото му беше излязло и някак си само се намести от последните две обиколки. Да, по време на карането и така финишира. Добре, това не те ли боли? Е, боли много, ама последната ви колко трябва да завърша. И... Добре, шко. Да, да. Минахме при няколко доктори, ходи в Белгия в една специализирана клиника на преглед. Казаха просто почивка един месец и да носи брейс, такъв, който да, да помага да не излиза рамото. Упражнения специфични за здравяване на мускулатурата и за сега, тази година... Добре, освен тренировките на писта, какво друго ти ги тренираш? Не, имаме треньор по физическа подготовка. Не мисля, че, че мога да правя всичко. Да, тоест, ти ги тренираш само на това как ги карат. Най-добрият вариант лично според мен е да си имаш треньор по физическа подготовка, ако е възможно да си имаш и механици, нали, за да не... Да. И да, да се насочиш конкретно към, към треньорската дейност. Сега при мен е малко по-сложно с, с поддръжката. Но поне треньор по физическа подготовка имаме, който е страшно добър. Марио се казва. Благодаря. Благодаря. Добре, а от тук нататък какво следва за вас и за М6 отбора? Сложно. Честно казано не мога да... да... Ще правим всичко възможно да търсим нови деца. Това е важното. Ми аз мисля, че мога да помогна, защото доста хора ме питат, които искат да вкарат децата си по някакъв начин, не да дадат газ по улицата. Да, ами по някакъв начин в контролирана среда. Mm-hmm. Било то писта, трудно. Супермотото е доста по-достъпно, но доколкото знам, мотокроса и ендурото са може би един от най-достъпните варианти. Хубавото е, че имаме мястото, на което децата карат и са далече от пътя. Може би свикват с мисълта, че на трасето е по-безопасно, отколкото на пътя. То е по-безопасно. Да, определено е по-безопасно. Като се съберат с други деца, разбира се, им е интересно, забавно да са заедно, докато карат, докато не карат, да общуват, да си играят. Даже на последното стезание, първи и втория в 50 кубика, разнасяха някакви куфърчета с някакви играчки и между маншовете и между тренировките ходеха да си играят заедно, което е супер. Да, доста яко. Да. Просто честно казвам, забравих да ги снимам, може би на следващото стезание. Ако беше отишъл, може ти да ги и се забавляват, нали? И си играят и след това просто слагат каските, излизат, карат един срещу друг, надбягват се, спират и имат си куфърчета. Да, и си отиват да си играят. Просто беше супер смешно. Добре, колко е най-малката възраст, която може да почне някой да... За да почнеш да караш на републикански шампионат 5 години. Не, да започнат да тренира, да идва при теб. На 3, на 4, без значение. Стига да... Ако може да кара колело, вече си решаваме проблема с карането и на мотор. Е, да. Това да. Иначе е малко сложно. Да. Имаме, сега имам на 4, мисля, че беше едно дете с Пиуи. Пиуи 50, Ямаха една маничка.
и е направил вече няколко тренировки. За съжаление, покрай състезанието не ни оставаше време да тренират, но сега ще възобновим карането. Да, значи някой, ако иска да, детето му да почне. Да се свърже с нас, да, пак ние ще направим всичко възможно. Моторче, за сега имаме едно, което не е наше, всъщност ни го дадоха да го ползваме. Малко е по-трудно с екипировката, но поне ако може ние да им подсигурим едно моторче, с което да карат, пък екипировката я си закупят, ще е най-добрия вариант. А добре, като каза екипировка за толкова малки деца, къде се намират? Каски? Ами, ние специално в Линсън мото има всичко, да. Да, и те запитват да намерят, търсят. Да. Има, което е супер. И ние помагаме с каквото можем, нали? Но да, реално не е като преди 30 години, 40 да има всичко масовост на спорта, нали? Да отиваш в някой клуб, да се запишеш, да караш или да спортуваш, като, нали, че е по-различно. Сега едно да се запишеш на волейбол, на футбол. Е, да, нали, си трябва. Нещата са различни. А добре, моторите колко гордо пари струват, примерно някакви такива най-малките за... Най-малкото за 3-4 годишни пилои на Yamaha е 3500-600 лева, ако не се лъжи. То малко по-скъпо от тия играчките електрическите. Да, вече за съжаление, колкото по-нагоре отиваш... Става по-скъпо. Да, става по-скъпо, но пък... Какъв е живота в момента, просто няма какво да се направи. А пък ние сме още малки, за да имаме 3-4 мотора, които да ги даваме на децата. Може би след 2-3 години. Имате 4-5-6 Yamaha и малки да... Да, и ние се надяваме. Даже с Гари говорих в Yamaha, може би от следващия сезон ще имаме 0-65 Yamaha, която да се дава на такива дечица, които искат. Може би едно PUI. Ще видим. Надявам се да се получат работите. За да облекчим родителите, защото не всеки може да си купи мотор и детето след три карания да каже аз не искам повече. Има и такива деца. Да пробва, а така може да пробва, да покара по-дълго време и ако не му харесва, вече окей. Ако му харесва, вече... И се поражава. Да, това е много добър вариант. Да. Ако му харесва, съжалявам за родителите. Да. Почва се. Дягайте чадарите. Да се криете от слънцето. И масово, нали, пак искам да кажа, че повечето деца, които идват да се учат с бащите да карат в гората, след това бащите спират да карат в гората, защото всичките средства отиват за малките. Така че е нормално. Да си го знаят. И на всеки родител го казвам и след една година му казвам, казах ли ти. Да. Е... Видяли сега какво стана. Да. Точно така. И викат прав си, ама са доволни. Разбира се. Добре, дай сега си поговорим малко, защото имах няколко гости и се ни питат някакви въпроси. Добре, разкажете за мотокрос обслужването, какво се случва с тия мотори, как се обслужват, колко пари струва, двутактов, четиритактов, карбуратор, инжекция. Дай започвам от някакво. Пак темата е много дълга и... Ма ние имаме цялото време с това. И телефона ми звъни постоянно, което не ми харесва, но съжалявам. Звъни ми Яни от Линса Мото, извинявай Яни, просто ще ти върна по-късно обаждането. Много е... Ако искаш мотора да ти е подготвен за стезание, работа постоянно. Колко ще струва, това е относителен въпрос. Нали, може да сменяваш бутал всяка седмица, може да го сменяваш веднъж... на 20-30 часа, може да го смеяш като се щупи. А може направо извала. Да, може направо принципно. Има всякакви варианти. Относително обслужването и ми е трудно да ти отговоря, защото като знам, че започваш смазване на линковете, на окачването, да не кажа всяка седмица през две седмици. Това е в състезателен режим? Без значение. Като тренираш, ти тренираш в као, примерно, да, означава, че дали си подготвяш за състезание или за тренировка, мотора трябва да е окей. Колкото по-не го обслужваш, след това толкова по-скъпо става. Относително е, не мога да кажа. На състезателния мотор сменяваме на Дани на бутална, мисля, че на 6 часа. Което, на 6 часа? Да, което означава, че ако се кара мотора само събота и неделя на състезанията, две състезания, три не рискувам. Бутал. И сегменти. Да, комплект. Бутал с сегменти. Просто е разработки, има ли? Не. Това е новото и газ. Тоест, ние мериме цилиндъра, след това клиранса между цилиндъра и буталото. Като знаем точния размер бутал, слагаме и няма смисъл от разработка. И слагаш буталото, излиза и почва да кара. Те там буталата са през много малко. Просто. Те са през една стотна. Да. И като има 5 размера и започваш просто докато... Добре, какво друго, примерно, в обслужването на един такъв мотор има?
Буталото, цилиндър. Буталото, да, колко пари струва на 125-тицата? Ако ти е спонсорско, е чудесно. И пак, благодаря на Yamaha. Иначе, варират между 170 200 и нещо лева на двутактовия мотор, говоря, на 125. Да. На 65 е към 130, ако не. Бе, горе-долу сега. Някакви, нали, с 10-20 лева, не съм сигурен дали... Да. Не е страшно. Пак не е нещо, да. Да, на 4 тактовите, честно казано, съм загубил вече и така спомена ми е избледнял, защото от... Както се занимаваме с М6, сме само с... Само двутакто? 65, 85, 125, реално нямаме големи мотори. Uh-huh. Говоря за 250, 450 или това, което съм имал, съм го карал по мъничко, е така за удоволствие. Добре, на 450-ката 4 тактов, пак ли толкова често се сменява? Не, буталото се сменява. Сега, тук пак е относително. Като си говоря с Петър в Белгия, те сменяват на 10 часа бутал и енгренажна верига. Значи ние на 30. На 20 часа, не, ние на 100. Добре. Не може, на 30 е прекалено малко. Къде 100? Да. 200. 100, 150 Доктор. Или, както обичат мои приятели да казват, на 160 часа не съм пипнал. Страхотно е. Ами не може ли Петър от Белгия ли каза? Да, Петър... Не може ли старите бутала да ги завива? Принципно, сигурно може. Не съм се сетил да го питам. Това си е мега бизнес. Просто обслужването на такива мотори при тях, сега там, трасетите са по-различни. Там, промис, там е друго. Точно така. Е... Да. По-хубаво е, колкото по-рано на време, по книга, ако го дават на 20 часа, значи на 20 часа, за да не износваш цилиндъра, примерно. Да. Това е или на, примерно, на 50 часа биевата, защото като скъса биевата, след това изхвърляш двигателя и вместо да си дал 300-400 лева за биева, даваш 2000 лева за картери. И още 2000 лева за скорост и нещо такова и ти излиза много добре. За това или като продаваме някои мотори, казвам, че е обслужван и е сменявано бутало, защо, какво се е счупило? Нищо не се е счупило, идеята е да знаеш, че да не се стига до там. Да не се стига до там. Добре, де, а кросов мотор, хората, които не се за да си го купиш за гора, окей ли или не е окей? Ами, понеже не съм карал по гората, т.е. само веднъж на едно ендуро стезание ходих преди 20 години и се изгубих. Сега, под приятели, които карат ендуро, ми казват, че е много по-добре да си имаш ендуров мотор. Предполагам, че е така. Заради скоростите, заради това, че е направен мотора да го караш в гората. Ще остава някой ден да пробваш. Ами, надали. Веднъж много отдавна ми казаха, ела карай с нас на Бухово ли беше, на Кремиковци. И имаше затворен маршрут и ми казаха, стартираме. Като свърши затворения маршрут, има ограждение или съди по трасето. И аз си карам и се усещам по едно време, че няма нито съди, нито хора, нито ленти, нито нищо. И така, се бях изгубил с 10 км само. Не, кой знае какво. Върнах се и това ми беше единствения така с ендуро опит. А, добре, друго за обслужването, вериги? Имам си мое лично правило, като направи 30 мото часа веригата, я сменявам. Понякога и по-рано, по-скоро, ако си карал в пясък, в као, особено ако е валял дъжд и тренираш на пясък, има дни в Италия преди 2-3 години и сменявахме всеки ден веригата. Гумите не изнасяхме толкова, нали, колкото накладките и веригите. А за съжаление е така. При нас в България 30 часа са и достатъчни. Има и хора, които... Да, има хора, които карат и по повече. Може би веригата може да изкара и повече. Но не искам да рискувам... Те там с веригица без рингове, нали? Без рингове са възможно най-лекичка, да. Е, като нашите драгаджийски. Така ли? Без ринг? Ние не ползваме такива. Ами няма съпротивление. Да, колкото е точно така. И особено за малките мотори, 65, 85, 125. Колко голяма тази е? Колко на колело? Ами не, 520 стъпка. 520. Е, няма уплътнение. Те жулят на метал в метал. Ага. И ринга държи смазката. Държи, но... Няма смисъл. Няма смазка. Е, ти караш пак, примерно един мач 30 минути, след това миеш, чистиш, смазваш. Не ти трябва да... Не караш цял ден без да смазваш, така че. Ясно. Не е проблем това нещо. Накладки е относително. Пак, ако говорим за това нещо, може да ги сменяваш всеки ден, може да ги сменяваш всеки месец. Зависи, има стезатели, които хвърлят за един мач накладки задни. Предни, поне, но задните
Интересно, за един ден, смисъл, спира се повече задната. Ами ако държи повече задната спирачка, преди години... А защо държи повече задната? Смисъл, помага и... Пример, едно момче, всъщност като започнах да занимавам с тренерска дейност, той може би беше второто момче, с което се занимавах. Предишният му тренер му беше казал, като те е страх, натискай задната спирачка. Което е супер глупаво, защото заваряваше накладката за буталците, толкова я прегряваш. Еба си. Не. Не. Хубаво. И, но понякога на Дани може би се е случвало и по месец да не сменяваме задни накладки, което е супер. Докато не хванеш някоя калпа. Смисъл, пак ли повече се спира с предна спирач? Както предната спирачка спира мотора. То, това си е закон. Пистов мотор, кросов мотор, предната спирачка спира. Не, смисъл, може да е по-различно. Да? Не, има си техники на каране, кога можеш да използваш само предна спирачка, кога леко задна спирачка. Завой? То няма завой. Пример, елементарен пример. Когато си в завой, в дълбок коловоз и влизаш прекалено бързо, искаш да наведеш мотора повече, лекичко предната спирачка и мотора... С предна? Да, съвсем, но в, задължително в коловоз. Аха. Лекичко предната спирачка и мотора тръгва да се навежда. Това е рано, ти събира окачването, скъсява междуосието, да, като... и запада завоя по-лесно. Да. А не те изфърля навън. Може и задната как да се ползва, но предната лично на мен е, тая техника ми харесва повече с предната спирачка. Добре, да, за войт, скоците как? А това е... Не си много интересен. Това е много относително, много, много мисля, дълга тема. Мисля, как учите децата на скоците, защото така, за, мен съм... за мен е страшно. Сега, аз съм привърженик на бавното развитие. Не изведнъж да скочиш и да направиш чудеса и след това да... Додолу с тия кашоните. Когато дойде времето, децата започват да скачат. Сами? Да, започват да скачат по-малко и ти вече почваш да коригираш. Ако стои прекалено назад на мотора, му казваш да се премести напред. Ако е прекалено напред, нали, почваш да коригираш. Не може да му кажеш застани ето така, да му покажеш. Постоянно показвам. Нали, и Дани вече е като помощник треньор, защото той и Цеци приноса път на помощ, това е другия вариант, нали, че падат децата по трасето и те най-бързо с моторите стигат да им помагат. Но много е... Показваш му как да стои на мотора и той помни примерно една обиколка. След това го спираш. Малко пълна. Съвсем нормално е това нещо. Да, след това го... Или тренираме, миналата седмица имахме, тренирахме проба старт и едно от дечицата, Калоянчо, много добре, добро дете, трябва всеки път. Калоянчо, застани напред на старта. Застава напред. Стартира. Чудесно. Добре, Калоянчо, след старта изтегли се назад. Разбрали? Разбрах. Той път изтегля се назад след старта, но не се навежда напред като стартира. И повтаряме едно и също нещо. Нали? Нека си изградят навици. Съвсем нормално е при малките деца, дори нали, да се... Но не може да кажеш застани ето така на скока и скачай. Не става. Като почне да скача, да усеща мотора, след това вече идва промяната на техниката, показването. Елементарно, най-лесното за мен е, като започваш да скачаш от начало, дори и бавно да караш към един скок, на излитането на скока, просто отваряш за момент гъста, за да не те забие напред. Това е първото нещо, което се прави. Аз съм скачал и да ти кажа, и назаден не беше яко. Дани, ти обичаш да скачаш? То при мен вече е нещо като навик. Дори не съм карал един месец. Първоначално ми е малко странно. Но вече даже не ми прави... Тебе си ти е рутина. Да, рутина. Да, излизаш. Добре, шеф ли ти е? Целиш ли се, примерно, да скачаш, да направиш по-голям скок някъде? Еми... Спрямо трасето ти не мога да си правиш големи скоци. Да. Трябва да си приземиш точно на определено място. Но иначе, да летиш... Еми, то чувството не мога да го опишеш. Хубаво е, но докато наскочиш и усетиш, не можеш да го опишеш. И... Добре, да, как преценяваш? В смисъл, това става с времето, ама колко точно, трябва точно, да скочиш? Много добре го каза, ти става с времето. Когато караш и се приближаваш към един скок, особено ако виждаш попивката, където трябва да се приземиш, ако виждаш мястото, е супер елементарно, особено за по-напредно. А ако не я виждаш, ти трябва... Да си сега При него вече или при по-добрите състезатели, нали, като него застават, още като обикаляш трасето и ти като видиш скока, преценяваш с каква скорост да дойдеш. Вече като захождаш към самия скок, ако си с по-силен мотор, е по-лесно, защото можеш да коригираш в последния момент с гъста, дали ти трябва скорост или не.
обикновено почти винаги са цели. Нали? Ами да, има и такива случаи, които не преценяват правилно скоростта, да. По-малко, повече. Нали? Нормално е да има такива грешки, но, но за един професионален състезател това не е никакъв проблем, преценката на скоростта. Добре, ако не оцелиш, какво става? В смисъл, ако не оцелиш, падаш на барабан или падаш след по пипката? Тук е падаш твърдо. Ами, зависи от скока. Ако скока е като, примерно, сега новия финален скок на Перник, който е около 30 метра, и ако не целиш, летеш, отиваш на височина около 5 метра, може би. Но мърца, това му ва. Да. Правиш таки работи? Да, даже мисля, че имаме в някой, имаме клип на един, както, дали мен ме прескачаш, не си спомням, в Фейсбук, може би в Инстаграм, ще те излъжа. Сега ще потърся, докато си говорим. И докато скока е 30 метра и летиш на височина, ако сбъркаш по пивката и скочиш повече, означава, че отиваш на 40 метра и падаш от много високо, без да имаш попивка. Падаш по твърдо, зъбите във вулана, а другите се приземят къде трябва и продължават. Ами да, не е приятно. Аз имам такъв проблем с един състезател по супермото, Цеци. Много е бърз на пистовата част. Ма говорим за много бърз. На спирания тежки, рано отваря гъста, наклони големи. Обаче на рулетките много му е трудно. Смятай как го блъска това, този мотор, този кромил. Той направо е... Прати го, малко, прати го при нас малко да покара мотокрос и ще се оправят нещата. Може ли да го пратим? Да. Защото ако почне да взима рулетката и трапеца, сега в момента е топ 3. Много е важно да знае, че не стават нещата за един ден. Той да. Знае, в смисъл, 2 години аз го пушвам и му викам, моля се заради мене, скочи го това, скочи го и го надъхвам и за да ги скача, че примерно рулетката чат пате взима така по двойки. Получава се, вижда, че е по-бърз, обаче му е... Да. Не, няма е тази свобода, за която той говори, да ти стане рутина. Много ще му помогне карането на мотокрос, дори първоначално само да се вози по трасето, след това постепенно, като почне да се чувства по-добре, но като мине, направи 10-15 карания. Като за него нямате ли някой моторче? Ами, за съжаление, не. За съжаление, нямаме. Не знам какво мога да... Ще измислиме нещо. Това има едно XC. Съедно му обоеме. Като за начало не е невъзможно с такъв мотор да посвикнеш. Просто като свикнеш с дупките, с скоростта, то те нещата са горе-долу еднакви. Няма как. Нормално е, знаете, и Ангел, като караше супермото, той си беше кросаджия. Той започна, аз си го спомням много добре като малък. Майкъл също е супер бърз. Сашо от Левски. Александър, който караше и той, така че нормално е. Добрите мотокрос състезатели карат добре супермото. Те добрите мотокрос състезатели карат всичко. Да, по принцип е така. Ангел е пример. И дрифт. Ангел е пример за това нещо, защото той всъщност на каквото тръгна. И да се качи, той може да кара. Да. Той е наистина пример за талант. Те сега да разискаме въпроса с инжекция или карбуратор? Ами ние сме още на карбураторни мотори. Чакай, още. Още има... стари мотори. Той... Не, а моторите не са стари. Днешни се произвеждат мотори с карбуратор. Моторите не са стари, но Yamaha е все още държи на концепцията на двутактовите мотори, а са карбураторни. Може би защото съм свикнал с това и ми звучи доста по-лесно. Знам, че KTM имат двутактовия, даже ако не се лъжи, 85 новия инжекцион. Знаеш ли, не? 125-та инжекцион, има някакви проблеми, които излизат. Нормално е да ги отстранят след време. Аз сега се замислям, извинявай, че те прекъсвам. Той като е карбуратор, може да е без динамо, без акумулатор, без нищо. Да. Става, палиш си го с манелата. Да. Ма не, ти трябва алтернатор. Това нещо ще ти губи тегло, мощност ще ти отнеме. Ами на 4-тактовите мотори, като се махне системата за стартиране, манивелата, храповик, да? И сложат стартерчето, което е такова, разликата не е голяма. Е, да, но... Батерията е 200 грама, акумулаторчето.
Без алтернатор обаче. А без тя зарежда от... Не, аз ти ме предвича, ако е инжекцион, ти тогава трябва да имаш акумулатор, трябва да имаш алтернатор да зарежда акумулатора за ток за бензиновата помпа. Всъщност ти използваш... Сега, понеже не съм добър в, точно в това нещо, но въпреки това ротора зарежда при всички положения. Нали, нямаш допълнително монтиран алтернатор на мотора. Е, да, то може да е комбиниран. Да. Но иначе може да е, както при нашата прилика, едно кабелче да свеща и това е. Буташ пали. Да. Фръж се и това газ. Да, стартера е супер удобство. Нали, но пък това е положението. За момента сме с манивела. И... Не, специално за двутактовите мотори не е кой знае какъв проблем, но въпреки това е по-добре да е с стартер, ако може. Е, чакаме с нетърпение и ние да сложат на Yamaha стартер, ще ни е по-добре. Няма стартери с манивелата. А на двутактовите. Четиритактовите има. Четиритактовите вече с стартер, даже и този мотор, който ти го кара преди години, мисля, че беше първия модел на 450 тогава, който излезе с стартер. Това е било преди 3 години. Чакай, да го каза това, стой да се поизложим малко. Да видим. То, само да пуснем тук звук. Къде е Карам? Къде ще Карам? Добре тръгваме. Да. Да, много бе тръгваме. Чек, тук е нещо изви интересно. Но не беше от мотора. Не се ударих. Втори опит. Ще тръгваме пак. Не, просто залитах, спуснах се и това и то... Да. Много е дълго това, то е високо. Не съм свикнал. И тук е нещо страшно, тук малките летяха с 3-4, сега са насиден. Ето сега всичко ни е променено. Това спускане се усеща гадно. Като се качваш за първи път от пистов мотор, който е седнал върху него. Yamaha 2020? Значи 2020 е била. 20 година, да. Да. Чай се тук някъде. Забравил съм кола, рекламата. А, чакай. Изкачването, това беше много гадно. Даваш газ и после нагоре връщаш. Връщаш, защото ти не знаеш къде отиваш. Смисъл, като качваш за първи път на това. После колко да карам на детската писта. Ние, между другото, там точно детската писта, която казваш, ти я използваме сега под... Пак е тренировъчна, но с цел подобряване на завиването. А то това си вървеш, аз едва съм дал газ тук. Да. Това е видеото. Та година вземете да пак да направим. Да, това е детската. Това и аз мога да се присламча. Ето като си беше яко, защото е равно. И сега му си даваш газ. То даваш газ, аз тук се влача. Минало си е яко. Това сигурно той го кара 5 пъти по-бързо от мен. Малко повече, може би. Малко повече от 5 пъти. Да. Ето нещата са различни неща са, не може човек да сравнява любителското каране с професионалното или различни. Да, ние преди години много си говорихме, ти тогава ми кажеш, заеби тия пистови мотори, къде ще занимаваш тия пистови мотори. Може да го кажеш по-възпитано, че съм ти казал, но стави пистовите мотори. Не, така... Не, яко, но аз не ще карам пистови мотори, грешка. Пистовите мотори са хубави, аз преди години това, което си говорихме, съм карал писта като дете, даже тогава не беше писта, нали тогава се казваше в България на шосе да караш, то си беше така. Удоволствието от това да караш на писта, на истинска писта е много голямо. Но... Истината е на човек, но трябва 5-6 мотора. Да си има един за писта, един за супермото, един за ендуро, един за трасе и всичко ще се подреди. Да, или да си имаш просто. Зависи какво ти харесва, нали то нещата са. Ми мен последно време някакво съм удъртял, почва да не ми харесва да карам на шосето. Мене лично ме е страх, аз един скутер имам тук отскоро от половин година. И да си свърша някаква работа с него, но ме е страх да карам по улицата.
минал съм 300 км с него тая година. Не, кой знае какво. Mm-hmm. Ето и аз толкова и... съм минал на шосения. Да, и по-така, по-скоро ми се струва, че е доста по-безопасно да си караш мотокрос и да си забавляваш. Аз имах някакъв въпрос относно консумативите. Така, примерно, при пистата гумите са черното злато. Те са страшен консуматив, горе-долу вече около 1000 лева един комплект. И можеш да ги съсипеш за една сесия. Или просто да си свършат. Как е при вас? Мотокрос гумата, задната струва около 150 лева. Предната 110-120 горе-долу. Различните фирми, но пак цените са... Виждам пирели на ръка. Да. Те ли се справят така по-добре? Не, не, не става въпрос за това. Тоест, да, пирели са супер гуми, но когато ме карат да правя сравнение между пирели, Dunlop или Bridgestone, за мен е нелепо, защото и едната и другата гуми са, нали, марка... Топ марки. Топ марки и не топ... мога да кажа като... Специално някой любител, като се качи да покари и ми каже, о, пирелито е, нали, въобще не може да го сравняваш. Да, Дълопа, не, не, слагам Дълопа и съм, не става въпрос за това. Просто от пирели ни помагат, специално и на него. И така имаме малко по-добри цени за мотокрос гумите за отбора. Иначе, ако трябва да правя сравнение, пак някакси ми е нелепо да правя сравнение между марки, които са наистина. А на какво време се сменят гумите? Едно състезание или... Ако използваме гумата за състезание, след това ползваме за тренировки. Ако е калничко, мекичко, почвата, мога да караш и доста по-дълго. Ако е твърдо, за съжаление, лятото, мога да хвърляш и една гума на седмица. Добре, каква е калта на Перник? Защото там... Много е гадна тая кал. Не, на Перник, не е ако, може да, на ако може да се каже, на Перник калта е страхотна. Ако я сравнявам с Самоков или с Севлиево, на Перник почвата е по-различна малко и не е толкова тежка, не е толкова зле. Не става някак си на Самоков специално, става много неприятна една кал, такава лепкава, парзаля се. Не е, нали, но пак първо е мотокрос, това е положението. Да. Трябва да тренираш и да можеш да караш на всичко. Не може да чакаш постоянно да е хубаво времето или да ти го направят трасето точно както искаш ти, нали, за да си бърз. Добре, при много силен дъжд отменя ли се състезанията? Или всичко се кара отменя? Отменя се състезание, ако преди това е някакво страхотно наводнение и трасето не се вижда. Примерно преди няколко месеца отмениха в Сърбия една балканяда, защото реално старта не се виждаше къде. Имаш сигурно 1 метър вода. Иначе 20-30 литра, 40 на квадрат, караш си. Това е положението. После с мъкофа, през пилота, през каската, през мотора. После с водостройката първо. А после с препарата. После с препарата и после пак с водостройката. Не може само с... Това правите ли го наистина? Да, правим го. Даже сега, ако се потърса в телефона или някъде под нашите страници, със сигурност има както... Наука. Переш с водостройката, както си е така, само пазиш, нали, очите, переш го и отива вече да се сваля всичко, да се къпе и миеш, чистиш, после прибираш, разглобяваш мотора, пак миеш, чистиш, от влиза кал на невъзможния. Аз знам как влиза кал, виждал съм, имал е случай, имахме едни къщи там по Радомирско и майка ми, мен и сестра ми не ни пусна да влезем в двора. Разбираш ли? Ти не можеш да си свалиш панталони, не можеш да скочиш, защото всичко шпаковано, но сега дълъг преход и беше лошо времето. А там и вода, дъжд, кал, ти представяш си какво? И ти си на стезани. Ами, то в такива, на такива състезания не съм сигурен доколко се бориш с другите състезатели. Не, си бориш да оцелееш. Сам си бедстваш. Да, бориш се да оцелееш, бориш се и тогава просто се абстрахираш, или поне при мен беше така и надявам се той кара добре в кал, даже много по-добре, отколкото аз съм карал. Абстрахираш се от това с кой се бориш. Значи ти гледаш да караш възможно най-бързо за твоите възможности и да падаш възможно най-малко. Че от се пада доста? Ами, то проблема не е в самото падане. Проблема е, че като паднеш, става всичко в кал, започваш, даваш газ, тя се връща в ръката, защото, нали, всичко е кално и ти трябва да я стискаш, за да даваш газ и е трудно е, неприятно е, но пак си е състезание. Това там ще е въпрос на стратегия, дали да рискуваш, дали да караш не да е по-сейфти, примерно да спестиш едно падане. Да. Да. Има го и това нещо, но понякога е неизбежно. Дори да си мислиш, че караш една идея по-бавно, се случва някакво обстоятелство пред теб и падаш. Това е. Съединители хвърлят ли? Хвърляме съединители,
особено като е много кало, е неприятна ситуацията и може да се наложи след състезание да смениш съединител. Но... Нормално, примерно, колко изкарва съединител? Около 120 часа на единия мотор не сме го сменявали. Много яко става статистика по часове. Карал, ами... не карал, 100 часа пише на табло, да, смериш. Часове. Да, слагаме си моточасовници най-обикновени. Да, сега пак държа да кажа, че моточасовника не е един час астрономически. Нали? Ами? Там, ами колкото повече обороти прави мотора, толкова повече върти часовника. По-бързо, да. И затова... Часовника е един час. И аз така си мислех преди 15 години и си мислех, че продавам моторите на по 150 часа, те се оказали примерно, че са на 300, но това е един въпрос. Еми, мерзи, че ме следва, това е интересно. Аз мисля, че си е... Да, да, защото всеки, който излезне да кара и кара и погледа. То има лойка, защото се връзва към мотора с оборотите. То, за какво се връзваш? Кабела се връзва на кабела на свеща, на към лулата. Нали? Оттам вече импулсите минават и колкото повече... То си нали, така. Да, ако караш, то е логично по принцип. Да, логично е, но... И ни е много по-лесно да следиме бутало, масло и каквото и да било на часове, отколкото смених го на Севлиево, сега сме... На Самоков трябва ли да го сменявам, не трябва ли, нали? А колко пари струва един такъв мотор, не знам, че нещо? 50-60 лева. Да, 50-60 лева са хубавите. Тоест, може би има и по-скъпи, но ние ползваме такива от 50-60 лева и са скъпи. Предлагам, за да затворим страницата с консумативите, обслужването, какви тунинги и модификации се правят? Това е... Качването със сигурност. Това пак е такава тема, която е дълга, която се развива постоянно, защото се излизат постоянно някакви нови неща, които правят. Най-новото тук от миналата година, което специално за Yamaha са направили, още не сме го ползвали, не сме пробвали, слагат по-дълга биела с различно бутало, за да влезне в хода. Нали? И казва, че мотора става доста по-добър, но не сме го пробвали още това нещо, може би следващия сезон. Стандартно за един двутактов мотор, ако си на прилично ниво, един ауспух ти е напълно достатъчен. Лошото е, че колкото по-бърз ставаш и всички около теб си правят моторите, тунинговат, пращат двигатели в чужбина, нали, да им модифицират всичко и ние тук се опитваме да си с някакви неща, които знам от баща ми преди ще направят цилиндър, еди как си, или карбуратора, или... За мен по-скоро важното е да успееш да настроиш мотора точно. Сега, това, което си говорихме преди да започнем, е на Севлиево. Правиме едни настройки, излиза, кара, спира, не му харесва. Сваляме двигател, сваляме карбуратор. Нови настройки, качваме карбуратор, излиза, кара, спира, не му харесва. Още един път сваляме. На третото спиране, спира и кара, този мотор няма да го карам повече. Нали? Сваляме това, почваме приложения, гледаме, нали? Сменяваме жиглори и вече някак си явно успяхме да го направим мотора. И по-скоро важното е да настроиш спрямо атмосферните условия, спрямо надморската височина, да настроиш правилно карбуратора, тогава мотора ще е по-добър, отколкото да го наблъскаш с някакъв тунинг, който реално и не е настроен мотора. Добре, така да питам направо, Дани, мощността толкова ли е важна? Еми, когато си по-бавен, няма значение. Дори да караш мотор, който няма никакъв тунинг, ти реално тогава може би не използваш потенциала му. Да, то не го използваш, но вече когато ставаш по-бърз, по-бърз, се започваш да намираш или слабости, или... Даже вече там започва да си личи, че е когато може да си... Хубавото е, когато може да обясни какво иска. Или къде мотора не му харесва. Не му харесва в ниските обороти, в средните, в високите. Тогава е много по-лесно да намериш. Иначе така да си стреляш само на... На, нали, на посоки и да не знаеш какво се случва. Да, за окачването важно ли да тунинговано или... За мен е по-важно, за мен е по-важно окачването да е направено добре и пак да е настроено добре. Да, за... Отколкото да хвърлиш 2-3 хиляди евро за тунинг на двигата, обаче окачването да ти е зле и да не си го обслужва от пак в моточасове, нали? Ама един заден амортисьор е хубаво да му сменява маслото примерно на 20 часа. Ако не го смениш на 100 часа... Той не работи. Той не работи добре. Ти си прави двигателът, ти е силен, ама... А тия уипове, аз въртал тема, тия уипове, тия работи... Уип специално е за публиката. Помага да публиката се радва. Нищо повече от това. Ако се гледа елементарно световния шампионат, един състезател не използва постоянно
скръп, термина скръп е за сваляне на мотора да. Ниско до земята, не го използва постоянно целият мач 30 минути. То това отнема енергия, така че да. Ти го използваш, когато искаш да изпреварваш или да доближиш някой, но не можеш да го правиш постоянно. Така но скръба че, помага. Помага, да. Ако се изпълнява правилно, в щатите имаше едно изследване направено за, за суперкрос. Ако се изпълнява правилно, можеш да спечелиш по около секунда на обиколка. Но ти не можеш да го, да го изпълняваш постоянно, за 20 минути да правиш едно и също нещо, постоянно да го правиш перфектно, нали? Не е възможно. Дори и те казват, че атакуват на 100, на 120%, примерно атакуват 3-4 обиколки, след това вече контролират състезанието, доколкото е възможно. Много, много интересно. Телеметрия ползва ли? Не, още сме малки за такова нещо. Е, добре. Ами, не, не, първо, сега аз не съм запознат толкова добре. А за какво добре. Ви помогна от телеметрията, примерно? Може би за настройването на мотора, не знам. За да съм честен, нямам си представа. Мисля, за каране, не... за траектория, се види в кой сектор е. Такова нещо използваме, между другото, за траекторията. Купихме едно устройство на каската, слагаме. И когато не забравяме да го включим, да когато не... излезнем на старта. Да не е рейсбокс. Кросбокс. Кросбокс. Кросбокс, да. Те станаха и те са, да, те са много, много е... А той какво може... дава телеметрия, къде точно минава по писта? Записва трасето. Да. Записва трасето и след това дава всяка една обиколка откъде е минал. Да, и можеш да, си, можеш да си сравниш най-бързата твоя обиколка с теоретично най-бързата обиколка, ако си секторите си направил различни. Да, точно да, телеметрия основно за това също за се ползва, това, да. За настройка. Да. Те може да се ползват за настройка на окачване, на геометрия, на самия двигател. За това имах предвид, че не, че не е лесното. Да, това е нещо, което не съм ползвал, не знам как се ползва и честно казвам нямам и познанията за това нещо и още разчитаме на, на старите методи. Поглеждаш свеща, слушаш мотора. Само Tracebox ще ми дадат едно ново устройство, което ще си работи самосиндикално без... Ще говорим. Без телефон. Защото в момента има такова мини, което е за мотор, нали? Той се закачва толкова голямо, да. Което се закачва в момента минито им до сега работеше, трябваше и телефон да ти е в опсека, да имаме да си сложиш телефона. А не, при кросбокса работи по-различно, той си записва и след това си сваляш на телефона информация. И това сега новото си записва на Racebox. Racebox да, може би е една от най-топ маркетите в момента и за автомобили, и за телеметрия, за всичко. И ще дойда да направим един епизод с това. Да, може да направим сравнение с двете. Ще направим сравнение с двете, ще видим какви телеметрии ги дават, какво дава едното, какво дава другото и да видим всъщност това нещо дали може ти е полезно. И ако ти е полезно, ще свържа с Racebox. Чудесно. За да със сигурност на полезно е това нещо. MX Team. С цел да се, примерно, дори той да си гледа всички обиколки, за да си вижда къде е по-бърз, кое забой е по-бърз, къде е по-бърз, която виждаме. От такава гледна точка за това нещо го ползваме. Може да си правим сравнение и виждаме откъде е по-добре да се минава и откъде не, макар че пак не можеш на 100% да разчиташ, нали? Че като го видиш, че отвътре завоя е по-бърз, не означава, че отвън не можеш да минеш с висока скорост да компенсираш, но това нещо го ползваме, но не ползваме за мотор. Виждам, че на световното използват всякакви неща, датчици за амортисьори и неща. Да, всякакви такива неща, които ние няма как да ги ползваме и за нас. Има ли ъгъл на налягане, тази телеметрия на кросбокс? Не, няма. Тази има, това има. Супер. Също може да е полезно. Това много... Ето това, между другото, всъщност е една телеметрия, която е с градена, с табло, с всичко и то се конфигурираш и мога вкараш абсолютно всичко. Сега, да, това при вас... На същата фирма ползвам на хронометър, да. И това е, може би, една от най-добрите фирми, особено... При картингите са абсолютните фаворити. Аз за това нещо мога да ти помогна допълнително по-после, защото съм представител за България. Супер. Ако може някакси да го ползваме, да го тестваме, да го ползваме за нас, ще е полезно да се научим на нещо ново, разбира се. Защо не? Всичко, което... нали, аз си мисля, че всичко, което излиза и можеш да пробваш, за да станеш по-добър и да се научиш, трябва да се пробва. Ние го ползваме в целия отбор. Реално това нещо ни пести време и другото нещо е, че прогресираш безопасно. Най-малкото ти излизаш на пистата и ти не знаеш къде си супер бърз и къде не си. С това нещо, като отвориш на телеметрия, можеш да видиш, че примерно първият сектор я караш с 2 секунди по-бавно от най-доброто ти време, при останалата част от пистата си окей, къде трябва да натиснеш? Там, където си побавя. Е, това, примерно, това, което може да видиш на рейсбокса, е тук записват и маршрута. Не, това, ако сме записал някакъв маршрут в София, нали? Но ти показва през цялото време може да минеш и съответно да видиш колко ти била скоростта,
А, колко ти, кога си натискал спиране, да, кога си спирал, кога си дал газ, корнеринг също, нали, колко си завивал от синото ти е корнеринг, имаш максимални брекинг, спид и така нататък. И това нещо си го следиш, си го гледаш. Това е срещичка с това рейсбокс. Да. Но спи си зимно полезен. Точно така. Рейсбокс е... Да. Има супер промокод си ещи 15 за 15% отстъпка. Да, да. Ще ми мога да прати хиява. Си ещи 15. Може и хиява, да. Не мога по-добре си ещи. Интересно, виж как една цяла друга сфера с същите много сходни... И проблеми, да. И абсолютно всичко е... Абе така, човек си му трябва да ни 5-6 повтора. Да си има за всеки ден от седмицата. Ти нямаш 16? Не, нямам. Не. Ще изкарваш и книжка за... на пътищата или не те вече? Не мисля. Чакай, има време. Да, да. Има време до тогава... Да, но... не се знае какво... Сега на 14, то като стане 18, не се знае къде ще... Дай Боже да кара в някоя отборника и навънка, така че ще мисли за книжка, като дойде в момента. Друго, между другото, не можах да попитам, значи за физическата подготовка разбрахме, ами хранителен режим? Еми... Има ли по-специфично нещо, което помага, дава сила, изчистваш пример? Има, има неща, които трябва да се спазват. Сега, доколко го спазваме, опитва се. Да. Опитва се. Има нещо, някакви такива... елементарно нещо е, по възможност, ако събота, неделя си на състезание, по възможност, четвъртък, петък, събота, никво месо. Никво месо? Никво месо. Отделя се много време, много енергия организма да преработи месото, вместо да отделяш за каране. Принципно, това е елементарно нещо, което предполагам, че го знаят почти всички риби. Състезатели. Да. Да, риба, да. Риба, паста, ориз. Да. Да. И торта, без пудинг. А, имам прит за мен, не за него. Да, да. Ти не се ограничаваш. Да, то си личи, че не се ограничавам. Еми, то трябва да избива на някакъде. Ето тук... Може само работа. Пак е от тогава. Да? Правих една такава серия BG Race Live Story. Тук разказваш за... Реално това е още в началото. Мисля, че още нямаше M6. Ако е 20-та година, значи сме стартирали 19-та с мотора. Сигурно го имало, но тогава... Тоест, не сигурно да, имаше го, но... Имало го е, защото... Ето тук, имало го е. Да. Просто още се учехме как да... Да. Ето, я виж колко си бил малко. А, това е снимка от първия световен шампионат. Да, тук обясняваш за децата и те идваха едно по едно. Хората може да го видят това видео от преди 3 години. Да, Цеци още е с дългата коса тук. Да. А той вече не е с дълга коса. Ами, да, доста... Попромени се. Доста да. Порасна, той вече е много, много по-голям. Тоест, нали, като Дани просто си... Може би сега, ако видите, няма го познаете. Да, ами той сте растете, тъци хората. Ми, добре, значи ти каза, че ще имате някакви мотори зимата да се доразберем да дойда. Да, ще имаме едно 450-23 модел, което ще бъде за тестове, който иска да пробва. За мен е нещо по-малко. Ами, може би, надявам се, защото сега излиза на Yamaha нов модел 254 тактов мотор. Ако от Гърция успеят да разрешат, нали, да ни дадат един мотор, да. Който да също, защото ще е хубаво. Той ще е чист крос. Да, чист крос. Да се тества, той също ще е добре. А аз някои епизода казвам, че не искам да ходя в Yamaha, защото имате един тестови мотор, който не искам да го пробвам. Защото ако го пробвам, ще ме засърби ръката много тежко и ще ми повлияе зле на джоба. Тенере. Казаха ми, между другото, на едно стезание ходихме в Гърция с него и там... шефа на сервиза, мисля, че беше на Yamaha, има ТНР. В Гърция. Да. И каза, че мотора, новото ТНР, че се карало като кросов мотор толкова леко. Не знам дали е така, не съм пробвал. Ми, има един пич, не знам ли го знаеш. Сигурно би трябвало да го знаеш. Ето този. Полтарес. Той кара ТНР. Този си ми показвал или не? Не. Да, сигурно е този. Това ТНР го кара като колело. Да, това ТНР го кара като колело и се състезава
по ендуро състезания с него, само че не е малко интересно. Да, това е този. С 700 кубика. Да, изглежда мотор. Супер лесно. Но... Еми, да, той има няколко филма с него правени. Сик, да не знам. Сигурно какво. Мотора, пушни такъв мотори. Абе, не, човека си кара, човек си кара много. Да, музика. Да, човек си кара много. И най-вероятно използва специален бензин, затова е така. А не, че... Да, да. Не е с толкова него, това е. Та, така. Ми ще обхванахме доста теми за мотокроса. Ако имаш нещо, което да кажеш... Ами не, ако се сещате нещо, което... Мотокроса е, като цяло е сериозна тема. Има сумата и неща, които може да се кажат. Зависи какво би било интересно. Но, следващата седмица, ако всичко е наред и отиваме във Франция да караме на европейския шампионат, тогава ще са и нациите, което е най-голямото мотокрос състезание. Mm-hmm. В света ще са от всяка нация, от щатите, Австралия, нали, по трима състезатели най-добрите и ще е топ състезание. Това е. Ние българи няма да имаме там. За съжаление в момента имаме двама много добри състезатели, но нямаме трети, който да подпомогне. Но Дани и още едно момче Венци, те пък са на по 14. Трябва да са навършили поне 15. Ага. И няма как да участват в световна. Кои са добрите долу? Петър Петров и Майкъл Иванов. Да. За момента просто няма човек, който да е в добра форма, който да като отиде да кара там да, нали, да се подвижи. Това е изпоредно. Много жалко е. Трима състезатели от всяка държава в три отделни класа и карат, те са MX2, MXGP, MX1 и MX Open. Карат клас срещу клас. Много интересно. За всички, които гледат мотокрос, съм сигурен, че няма да го изпуснат това състезание. Предполагам, че се излучва директно по Евроспорт. Предполагам, нали? Не съм сигурен. Интересно, ще чакам и пратиш някакъв линк или да кажеш кога ще е за... Другата, т.е. на 8 октомври. На 8 октомври от един, примерно, от един от 2,5 и от 4 обикновено така са маншовете. Много интересно състезание. И ще се радвам да сме там, да, освен да кара Дани и след това и да гледам. И какво няма трети човек и да му се формира? Да, за съжаление няма. А как се води световно? Купа на нациите. Да, Купа на нациите или... MXON. Да. MXON Nation. А, MXON Nation. Еми, до нова до година се направи така, че да карате... Ами ние 21-а, когато Дани стана втори в Наймаха Къп в Италия, имахме отбор на нациите, класираха се. Тогава Петър Петров, Майкъл Иванов и Николай Малинов се класираха за самото стезание, успяха да преминат квалификациите. И един от маншовете Петър вървеше 10-ти. Страшно каране и му се щупи мотора две обиколки преди края. Което е жалко. Да. Но тогава щяхме да направим страхотен резултат. Надявам се, следващата година, ако някой от тях успее да се включи, ще е страхотно. Да, ще е супер. Това си е мега постижение. Абсолютно. Както Теодор пръскал. Нямам думи за там просто. Да. На сълзяват ми се очите, като си помисля какво прави. Просто не, нямам думи. Да, чакаме да дойде тук, чакаме да се пребере от България и да дойде тук да разкаже какво се случва. И така и на вас ви пожелаваме много успехи да напред и да дойдете пак да разкажете какво е в... Да, нали, да, всичко, да, да, всичко да върви на така, както се казва, по мет и масло и ще се случват нещата. Ми много мерси за гостито. Надявам се хората да са получили много интересни нови неща за мотокроса и да сме осветлили нещата, очите. И ако имат деца, които те първо искат да видят какво е, да пробват, имат някакъв интерес, да се свържат с теб и да дойдат на проби. Се радвам да помогна и да вкараме нови деца в шампионата, в интерес на истината, ако мога да довърша. Да. В последните години, откакто създадохме клас 50 в България, го върнахме, не го създадохме, върнахме в шампионата, само от нашия отбор, мисля, че 8 или 9 деца са минали нови, които вече карат в по-големите класове. Това е... За нашите стандарти, нали, 8-9 не звучи много, но за стандартите на мотокроса в България са страшно много. Колко деца са в момента в този клас? Ами в този клас в момента, на последното състезание бяха 10 деца, 4 са от нашия отбор. Супер. И се класираха на първо, второ и четвърто място. Все пак това е, едно, това е началото. Да, там се тръгва и е... Разбира се.
Да, хубаво, че вие го правите и подкрепяте тези. Продължайте напред същия дух. Не спирайте, не се уморяйте, колкото и да е трудно. Да. И така е. И до година обещавам, че ще дойда на Перник на състезанието. Да, надявам се. Да, и надявам се да е балкански шампионат, а пък и да дойдеш по-рано да видиш какво сме направили и двамата. Заповядайте. Да, да. Ще дойдем. Добре, благодаря. Да, също. Чао.